Здравейте, уважаеми! Аз съм Боряна Граматикова, вие гледате Отблизо. Предаването, в което добрата новина винаги е първа. И за да не си мислите, че това са някакви празни приказки, директно започваме с позитивното от тази седмица. Съвсем скоро, след като в Нью-Йорк Сити се появи метрономът, огромен дигитален часовник, който отбелязва до секундата годините, за които трябва да намалим емисиите парникови газове, преди да предизвикаме необратима климатична катастрофа, малко над 7 години ни остават, чисто информативно, в Берлин започна да тече нова екокампания. 6 години след отварянето на първия магазин без опаковки там, работа започна и първият търговски център от изцяло рециклирани стоки. И сега, не си го представите като бит пазар. Видът му е съвсем модерен. Всички електрически уреди са поправени от лицензирани техници и си идват с гаранция. Дрехите втора употреба с етикети и всичко от сорта на бутилки за спорт, кутии за храна е от рециклирана пластмаса. А самият магазин е поставен в центъра на най-хитовия мол в Берлин. Целта на това е да се насърчат гражданите на немската столица да възприемат купуването на рециклирани продукти като нещо ново, модерно и полезно. И да захвърлят съвременната култура на свръхконсуматорство. Аз от години повтарям на мъжа ми, че шопингът е полезен и ето, че най-накрая ще взема се окажа права. Но толкова от добрите новини по света, време е да ви срещнем с добрите примери от страната. Вижте какво ви очаква в днешния брой на Отблизо. Днес предаването ще видите. Добре дошли в родната казарма. Една изложба от спомените на български мъже от задължителната военна служба в миналото. Отблизо Петя Колчева. Първата българка изкачила Еверест. За жените в алпинизма и експедицията й до Антарктида. Отблизо Мира Добрева. Журналист, водещ и писател. Вижте за първи път в студиото ни. Книгата «Столетниците. Благословия или Орисия». В края на предаването една специална среща с дядо Димитър от село Арда. Уважаеми зрители, сега ще се върнем назад в годините до едни времена, които събуждат в мъжете особени чувства. Става дума за задължителната, само до преди 13 години, наборна военна служба, където момчетата се каляваха и се превръщаха в мъже, изпълнявайки своя дълг към родината. Разбира се, спомените за престол в казармата, за всеки бил там, са напълно различни. Самата аз съм чувала истории както за страховити зимни наряди, строги наказания и ранни ставания, така и за връзкарчета, служили без стрес в печатницата или в кухнята. Без значение от това обаче, днес децата надали могат да си представят какво е това казарма. Ето защо две, забележете, момичета от Асеновградския исторически музей правят проучване и откриват изложба под надслов «Добре дошли в родната казарма». Колко дълго са служили нашите бащи и дядовци, кои са били задължителните порядки в наборната служба и кои са най-забавните случки от този период на българската история, ще ни разкажат Магдалена Георгиева и Надя Янкова. И тъй като в този разговор няма как да не поканим поне един мъж, с тях е и нашият колега Николай Колев, който е набор от 71-ва година и разбира се е бил в казармата. Здравейте, мили гости! Здравейте! Ники, нека да те покажем, ако искаш първо ти как си бил в казармата. Млад и хубав. Млад и хубав. Ето има и военна книжка, където след малко ми се те компрометирам и да ти покажа забележката за лош външен вид, която си имал. Какво означава лош външен вид 89-та в казармата? Когато отмине първоначалният стрес като новобранец, си започваш да си позволяваш да ходиш малко разпасан, разкопчано, копче на яката, колана леко провиснал. За такива неща наказвах по това време. Такива неща наказваха. Mm-hmm. Предполагам, тази история се припокрива с данните, които вие сте събрали. От кого всъщност събирахте данни, разкази, сериозно проучване сте направили, за да направите тази изложба, доколкото разбрах? Ами от доста хора. Първият човек, от който взехме интервю, всъщност най-възрастният е 39-ти набор, а най-младият 84-ти. Сметаме, че тази тема е интересна и актуална, защото все още са ярки спомените на нашите бащи, дядовци и така нататък. Гаджета, може би. Ами да, гаджета, може би, да. И така, оттам тръгна самата идея за изложбата.
Колко човека разпитахте? Колко истории събрахте? Ами ние първо започнахме с една онлайн анкета, която бяхме публикували в нашата Facebook страница и там първо получихме 15 отговора. След това започнахме да правим и лични интервюта, така че може да кажем за момента имаме някъде около 30 истории. Разбира се, всяка е уникална сама по себе си, но някои неща се препокриват едни с други. Ники, ти сега, ако отидеш в Асеновград на тази изложба «Добре дошли в родната казарма», какви чувства би предизвикала в теб? Със сигурност има до някъде носталгия. Времената бяха други, когато беше задължителна казармата, армията. Така че, освен носталгията, ще има и известна доза неприязан със сигурност. И известна доза неприязан. Да, има много така на двата полюса истории, които лично аз съм чувала. Разкажете ми вие какви истории чухте, кои са най-забавните. Нека започнем с тях, нека с хубавото да започнем. Кои са най-забавните истории, които ви разказаха вашите източници, да ги наречем? Една от най-интересните истории е на един мъж, набор също приблизително вашия, 70-ти, който избягал от казармата, пропуснал вечерната проверка, за да може да се прибере вкъщи при любимата си, да й предложи брак, да направят набързо годеж вечерта и да може на следващия ден да се прибере обратно. И разбира се, успял в начинанието, пътувал на стоп, пристигнал, предложил брак, скалъпили набързо един годеж и на следващия ден се върнал в поделението заедно с баща си и с тъст си, за да може да уговарят командира, да му се размине така по-леко, да обяснят всъщност каква е причината за неговото отсъствие. Да. И командира в случая се оказал така доста благосклонен и всяко наказание било отменено за него, така че историята завършва с хепи енд. Виж какви романтични подвизи съставали в родната казарма. Значи. А нещата, които сте ни донесли, вашите информатори ви ги предоставиха така безвъзмездно, така ли? Какво сте ни донесли? Освен на военни книжки видях. Военни книжки, снимки от албум, от изпращането предимно. Тоест не от изпращането, самата клетва, понеже на изпращанията не е имало чак толкова много снимки, предимно са от клетвата, защото това си един важен момент. Всички се събират, роднини и близки, и си правят снимки, после хапват заедно и вече войникът влиза в казармата. Да, да. Изпращането... Да си поеме задълженията, нали? Да. Уважаеми зрители, за по-младите от вас, които в момента ни гледат, изпращането на войника, всъщност съм присъствала също между другото. Едно средно голямо кръщене, мога да кажа, че беше изпращането, което аз съм присъствала. В едно село генерал Тодорово се състоя то и цялото село беше поканено. Ники, твой спомен от твоето изпращане какъв е? Моето беше скромно. Аз съм градско чедо и тук нещата не се правеха точно така, въпреки че понякога приличаха на това, което в днешно време са баловете. Така ли? Штур купон, ахо, ихо, дават се дребни подаръци. Беше некомфортно, когато се събряха различни момичета, които искат да дадат нещо за спомен, защото се е стигало и до скуване на коси. Но като цяло, нормалните неща, те случват и в днешно време, когато завършват училище. Значи един бал е било изпращането в повечето случаи. Буквално. На клетвата обаче, предполагам, и сълзи си се виждали. Кали? Предимно от майките, които изпращат своите синове. Да. Клетвата е била един момент с много важен церемониален характер. Там буквално войникът е встъпвал в, така да кажем, наистина в своята военна служба. След клетвата на него му е било зачислявано оръжие, вече е имал своя собствена роля в самата казарма, докато преди клетвата всъщност той изпълнява само някакви общи задължения и вече именно след този момент започва, така да кажем, истинската военна служба. Има една важна подробност. Да. Всъщност клетвата не е просто церемония. Реално погледнато до клетвата, наборниците, които са в армията, законово не са носили пълна отговорност за това, което се случва там. След клетвата вече те подлежат на съд по закона за военната служба, по военните закони. И ако нещо се случи, ако нещо направят, ще бъдат съдени от военен съд. Разбирам. Значи най-вероятно вашия информатор е бягал преди клетвата да се сгоди в такъв всъщност. Не, допускали са се и след това. И на мен ми се е случвало да... Да бягаш от клетвата, така ли? Да пренебрегнат някои дребни прегрешения командирите, но като цяло след клетвата вече нещата стават много сериозни. Разбирам. Момичета, на вас, кое ви беше най-интересното по време на проучването, което сте направили, да научите за родната казарма, което до сега не сте знаели и много ви изненада? Интересните истории. Чували сме някои, но сега определено видяхме за какво става въпрос. Защото има много такива.
Разкажете ми някакво. Може би е важно тук да уточним и за нашите зрители, че всъщност тази изложба Добре дошли в родната казарма не е толкова фактологически да представи какво представлявала. Тя е исторически етнографска, да. Но преди го искам да запознаем хората с материала, който е забавен. Не е подготовката, не е точно това какво се е случвало вътре от към наряди, строева и така нататък. По-скоро да разчупи малко стереотипите. Да разчупите малко стереотипите, да. Тя е била един меланж всъщност от лошо и от добро. И от добро. Хубаво, да. Смесено е. Аз разбрах, че Ники Мечка го е гонила. Примерно. И не само. Катерил съм се на дърво и това беше един от смешните моменти, защото за първи път видях куче. Огромно куче, вълча порода, стражево. Аз съм служил на границата. Да. Стражево куче, как се опитва да се качи на дърво. Заради... Мечката си е страшно нещо, когато е на метър от тебе през нощта. Признавам се. Въпреки, че нашите мечки са кротки. Тук в България те не са това, което сме чели по Дивия Запад. Да кажем тъжната история, която са ви разказали вашите информатори. Ами тъжна, не може да определим точно като тъжна тази история. По-скоро като страшна бихме нарекли, защото един от нашите информатори разказа как по време на едно учение били объркали координатите на някакво оръдие и оръдието паднало в язовир, където не трябвало да бъде там. В този язовир имало рибари с лодка, снаряда паднал съвсем близо до тях, те оцелели като по чудо и така можело е да се стигне до доста по-фатален инцидент от този. Така че са се случвали и такива неща в родната казарма. В родната казарма, ужас, Марин. Това е забавна история за един метър разлика, иначе можеше да бъде трагична в крайна сметка. Ники, ти спомена за някакво чувство на неприязън към казармата. Разкажи ми за някоя твоя страшна случка или на какво се дължи това чувство, което между другото е привично за и други хора, не само за теб. Неприязън, тя е свързана по-скоро с усещането, че не си свободен и не контролираш живота си. Защото в армията тя и в момента е такава навсякъде по света. Подчинението е сляпо, командирите са богове, колят бесят. Това е по-скоро чувство за неприязана. Иначе страшни случки има много в историята. Аз лично, за мен най-страшната случка беше, когато двама новобранци, малко преди аз да се уволня от армията, на пост в планината в един момент получих обаждане по станция, че един е ранен, което е един от най-големите кошмари в армията, някой да пострада все пак. И се оказа, че при игра с оръжието, понеже това е реална служба, с заредено оръжие, ние все пак сме граничари, ние сме постоянно готови за бой и бяха се простреляли, единия беше прострелял от другия. Това е нещо, което никога няма да забравя. Добре, момичета, знаеки това, което знаете днес, ако направят отново, примерно както в Израел, казармата, си го представим просто задължително, дори за жени. Вие бихте ли се записали на служба? Бихте ли влезли в казарма доброволно? По-скоро не. Бих предпочела да мина някакъв вид военно обучение, например, от порядъка на седмица-две, но по-дълго едва ли. Ники, според теб трябва ли отново да стане задължителна казармата в България? Не. Не, защо? Категорично. Не мисля, че задължителната наборна служба води до някакви положителни резултати. Mm-hmm. Всъщност, когато си задължен да правиш нещо, всичко, за което мислиш, е как да се оттървеш от това задължение. Професионалната армия в цял свят, в демокрациите, в развитите държави, армията е професионална. Мисля, че това е напълно достатъчно. Разбирам. Какво е важно да помним от този период, от нашата история, не толкова далече, момичета? Ами всъщност някои от нашите информатори казват, че именно благодарение на казармата те са успели да утвърдят себе си вече като мъже, да погледнат по-сериозно на живота и така нататък, но пък други споделят мнението на Ники и казват, че една професионална армия много по-добре изпълнява своите нужди, отколкото наборниците, първа завършили 18 годишни момчета, които все още не знаят къде се намират. Разбирам, нека за финал да кажем и къде могат хората да видят вашата изложба. Макар че аз вече споменах Асеновград, да, но в Старинно училище Свети Георги. Училище Свети Георги, до края на декември месец. До края на декември. Добре, много ви благодаря за участието днес. Уважаеми зрители, вие ни изпращайте вашите истории от казармата. Ако имате такива, ние ще ги препратим към Маги и Надя. Може да станете техните информатори в крайна сметка. Останете сега с отблизо, продължаваме напред.
Сега, не ми се смейте, но да ви призная, защото моето веро е, че на зрителите и на лекаря си винаги трябва да си казваш истината, но най-високият връх, който съм изкачвал през живота си е Черни връх. През лятото, да не си помислите, че в някакви супер тежки зимни условия съм го изкачвала. Сега, защо ви го казвам това? Защото през седмицата си направих грубата сметка, че между моето постижение и постижението на следващата ми гостенка има едни, има-няма, над 6500 метра надморска височина. Тя е първата българка, изкачила Еверест и освен това е изкачила първенците на 7-те континента. По-рано тази година със съпруга си покориха най-високия връх на Антарктида – Винсън. Нещо, което аз не мога да си го представя и затова съм поканила Петя Колчева да ми го разкаже възможно най-описателно. Здравейте, Петя! Здравейте, госпожо Колчева! Радвам се, че сте днес при нас. Всъщност, аз си мислех, че връх Винсън е някакво много сложно постижение. То е постижение, пък вие ми казахте току-що, буквално една минута преди да влезем в ефир, че въобще не било толкова сложно. А връх Винсън е сериозно предизвикателство. Той е 100 метра по-висок от връх Монблан, т.е. 4902 метра. Като освен височината, големия проблем там, разбира се, е изключителният студ, и ветрове, и въобще климатичните условия. Отделно от това обаче, Антарктида е, може би, най-неземното място на Земята. Заслужаваше си да отидем да я видим. Наистина, стигането до Антарктида и пребиваването там е изключително приключение. То е достъпно за малко хора, тъй като Световния комитет за съхранение на Антарктида, Съвет за съхранение на Антарктида, който е основан през 60-те години, има политика за строго ограничаване достъпа до континента. До там лети само една единствена самолетна компания, която е много странна. Ние летяхме с руски самолет, доста стар, който е под казахски флаг, лети по американските правила, собственост е на австралийска компания с руски пилот. И освен това не е пътнически, а е товарен. А е товарен. Да, няма никакви прозорци. То самото стигане до там е любопитно. Да. Там нататък стана ли опасно обаче някога по време на експедицията? Ние бяхме доста самонадеяни. Това е един от малкото върхове, към които тръгнахме с по-амбициозна програма. Мислихме, че ще изкачим върха за не повече от 7 дни. Но разбира се, Антарктида и трябваше да чакаме подходящи метеорологични условия. На отиване чакахме 4-5 дни, денонощия да кажем, защото ги не е много ясно по часовника. Да. Навръщане, след като бяхме приключили самото изкачване, чакахме още 3 дни въобще, за да може самолет да стигне до мястото и да отпътуваме. Внезапни са промените на времето, навлизат мъгли, много силен вятър. Най-топлата температура беше минус 26 градуса. И как всичко това в комбинация не е най-сложния връх, който сте изкачвали? Не, трябва да се добави, че там няма шерпи, разбира се. Да. Всеки си носи багажа сам. Нещо, което искам да подчертая, че в нито едно от нашите изкачвания, с изключение на Еверест, не са участвали шерпи. Да. Винаги сме си носили багажа изцяло сами, т.е. тая посока бяхме подготвени. Но човек трябва да се презапасява с гориво, храна и дрехи, тъй като не е ясно колко време ще му се наложи да остане в планината. А дехидратацията в планината е едно от най-опасните неща. Да, действително. Действително. Заради ниската температура човек се дехидратира дори през кожата на тялото. Съответно, багажа, който носехме, беше наистина чутовен. Аз не съм носила толкова багаж от студентските си години. Студентските си години. Да. Между другото, понеже споменахме шерпи, аз през седмицата се поинтересувах и попаднах на едно интервю на Лакта Шерпа, която е изкачвала 9 пъти Еверест и в момента се готви за 10-ти, която казва, че ако нямаше шерпи, Еверест никога нямаше да бъде покорен. Вие на такова мнение ли сте? Аз не бих давала предимство на една нация пред друга, на тези пред онези, мъже пред жени или нещо такова. Смятам, че въжделенията на човека към високото са го водили винаги напред.
И да, наистина шерпите играят огромна роля в изкачването на Еверест. Като започнем от първото покоряване, не знам дали знае публиката, че шерпата, който е качил за пръв път Седмунд Хилари върха, всъщност предходната година също е бил на този връх. В свръзка с френски катерачи. И на практика те са стигнали до стъпалото на Хилари, т.е. те са били почти на самия връх, но за да бъдат живи и здрави, са се отказали от върха и са си слезли обратно долу. Наистина ролята на шерпите в тази посока е изключителна. Все пак трябва да знаем, че до 90-91 година връх Еверест е бил забранен за изкачване от така наречените комерциални експедиции и е бил изкачван включително от българска експедиция без участието на шерпи или с минимално участие на шерпи. Какво се получава в тези случаи? За да може хората, които ще атакуват върха в крайния етап, нали, да се качат на самия връх, да запазят своите сили и да имат възможност да стигнат до върха и да си слязат безопасно, се изграждала една пирамидална структура, т.е. много алпинисти изкачват, изнасят багаж до първия лагер, по-малка група алпинисти изкачват и изнасят багаж до втория лагер, изграждат лагерите и така нататък. И тези, които са си запазили силите, всъщност минават от лагер в лагер, използват цялата инфраструктура, която е създадена в тяхна полза и най-накрая качват върха и си слизат. От 90-ти някоя година насам, откакто са допустими така наречените комерциални експедиции, вместо хората да си водят алпинисти от цял свят, всъщност тази роля на инфраструктурни играчи, да кажем, се изпълнява от шерпите. Аз мисля, че това е достойно за тях, достойно е за останалите алпинисти, тъй като тези хора наистина разчитат на приходите от туризъм. Разбира се, да. 11 години след вашето изкачване на Еверест, как изглежда споменът за върха? Винаги ли е толкова ярък или... Наистина изгрева, който аз преживях на връх Еверест, беше може би най-прекрасното нещо в живота ми. Когато си там на място, не го осъзнаваш в пълна степен, не си толкова еуфоричен и щастлив, колкото и да е странно. Първото, което си помисляш, когато видиш вече самата статуйка на Буда, която е разположена върху върха и бележи точно къде се намира връхната точка, е, слава Богу, свърши се, няма повече нагоре. Е, да, ама надолу е по-трудно, да, както казват. Факт. И човек е доста притеснен, доста е обран емоционално и всякак, замаян от липсата на кислород, от физическите усилия. И няма много време да бъде истински щастлив и еуфоричен. Но гледката е много красива, наистина. Сигурна съм. Няма да я видя. Само на снимки, най-вероятно. Вие сте много спокоен човек. Такова впечатление ми правите в момента. Кога сте се чувствала притеснена в планината обаче? Много пъти съм се чувствала притеснена в планината. Никога не съм изпадала в паника за сега. Чукам на дърво. Да, да. Всъщност най-важният момент в алпинизма е въпроса кога да се откажеш. И той е изключително деликатен, изключително труден за решаване. Например, ако вие сте стигнали до 200 метра под връх Еверест, идеята, че някой ден ще заделите достатъчно пари, за да си платите експедицията, ще отделите 2 месеца, за да отидете отново там и ще преживеете всичките незгоди по пътя към върха, е ужасяваща. Тя просто изглежда нереална, нереалистична. И човек си казва, още малко ще се напъна. Е, сега върха е тук, ще го докосна. И всъщност не си дава сметка кога трябва да направи кръгом. Че едни 200 метра всъщност могат да докостват много повече от пари за експедиция всъщност. И, например, тази зима аз се върнах от опита да изкатерим една изключително сложна легендарна стена в южната част на Южна Америка, връх Фицрой, който е първообраза на скалните игли в книгата Малкия принц на Екзюпери. Върнахме се основно по настояване на един от тримата алпинисти в свръзката,
Но аз си давам сметка, че всъщност аз бях най-слабия играч. И... Това е важно да си го дадеш сметка, защото в началото казахте, че самонадеяни сте тръгнали към Антарктида и първата ми мисъл беше, това не е много хубаво да го имаш като качество, ако си алпинист. Не, очаквахме, че ще успеем по-бързо да изкачим върха в Антарктида. Това е най-сложният връх, нали? Фицрой, който казахте, че сте атакували. Фицрой в последните години на моите алпийски преживявания и стремежи наистина е най-сложният връх, тъй като той изисква чисто скално катерене в зимни условия. Т.е. драскаш по една скала с доста висока категория на трудност, с котки, с пикели, сваляш пикели, сменяш обувки. Ако изтървеш и загубиш обувка, ти режат крака или може би умираш. Така. Доста взискателно начинание. Много опасно, много взискателно, така меко казано. Взискателно, не е опасно. Добре, какво мислите? Казахте, че е много важно да знаеш кога да се откажеш, нещо с което и без да съм алпинист съм съгласна. А какво мислите, примерно, за небезизвестната Алисън Харгривс, която в 6-ти месец бременна с Том изкачва Айгер, връх Айгер? За такива начинания... Правя поклон над такива дръзновения. Българският алпинизъм познава подобно начинание. Бих казала героизъм. Това е нашата легендарна алпинистка Милкана Русева, която изкачва небезизвестния ръб Френе, също бременна с детето си. Слава Богу, това е първото й дете. Тя днес има 3 живи и здрави деца. При ръба Френе тръгва от южната страна на Монблан и се изкачва до самия връх Монблан, като включва много тежки категории, катерене скално, лед, микст, нощувки няколко пъти на стената. Наистина сравнимо с Айгер като трудност. Като трудност обаче не е ли малко безразсъдно? В 6 месец да катериш толкова високи върхове? Една от моите две дъщери беше доброволец във военна болница сега по време на коронавируса. Mm-hmm. Тя завършва медицина. И аз се попитах колко е голям риска. И тя най-спокойно ми отговори, то е същото като при катеренето. Ако човек знае какво прави, ако е дисциплиниран и разумен, няма никакъв риск. Надявам се наистина да е било така. Ето, че Том също е алпинист, катерач, височинен, така че то очевидно е по стъпките на майка си още от корема. Да, в смисъл има обективни рискове, като каменопади, лавини от този сорт неща, но смятам, че останалата част е в рамките на правилната преценка. Ако щете, страха ни пази живи. Той е нещо много, много полезно. Сега, след като свърши, то пандемията не знам как ще свърши всъщност, да е малко така оптимистично от моя страна да казвам. Сега, след като свърши пандемията, но след като паднат поне ограничителните мерки за пътуване и прочие, кой е следващия връх, който ще атакувате? Защото съм далеч от мисълта да си помисля, че вече нямате планове за такъв. Мечтаем си. За сега не смеем да правим конкретни планове за някакъв връх. Ние сме постоянно в планината, ние живеем в горния край на Драгалевци, т.е. в самата гора почти. И не спираме да бъдем в планината. На нас ни е хубаво там. Ние не сме хора, които държат непременно да правят задгранични пътешествия или някакви много скъпи експедиции. Просто любовта ни връща в планината. Най-вече българските планини, разбира се. Най-любимият ми връх е Мальовица. Мальовица. Черни връх, който аз съм изкачвала. Черни връх преди закуска. Преди закуска. Не е честно, така да ми кажеш. Много ви благодаря за гостуването днес. Пожелавам ви още много изкачени върхове. Останете с нас и след рекламите, за да не пропуснете. Отблизо Мира Добрева, журналист, водещ и писател. Вижте за първи път в студиото ни книгата «Столетниците. Благословия или Орисия». В края на предаването една специална среща с дядо Димитър от село Арда.
Уважаеми зрители, както ви обещах още в първия епизод на този сезон и тази година ще имаме поводи да ви срещаме с Мира Добрева, която така или иначе се надявам да си я гледате всеки четвъртък в Питай БНТ. И понеже аз изпазвам обещанията, тя вече е в студиото, за да отговори на въпроса, който лично съм свидетел как и задавате от години насам. А именно, абе Мира, ти кога ще напишеш книга за столетниците? Та първия ми въпрос е... Абе, Мира, ти кога ще напишеш книга за столетниците? Аз написах вече книга за столетниците и както една от героините вътре в нея обича да казва, не че искам да пия, ама се налага, не че исках да пиша, ама се наложи да напиша книга. Глас защото... народен. Защото всъщност историите напираха да излезнат и в този вид написани. Защото едно е възприятието, когато човек вижда възрастния човек срещу себе си или през стъкленото око на телевизора. По съвсем друг начин възприема историите, когато ги чете вечер или сутрин, когато остане насаме с тях. Преди малко редакторката на книгата Гергана ми се обади и каза само да ти кажа, че имам няколко въпроса по отношение на редакцията, но преди всичко трябва да знаеш, че една от бабите, баба Ефизе, ме разплака. Така че и това е редакторката, която е чела поне на три коректури книгата. Така че се надявам всички читатели да реагират така емоционално. Има между другото столетници, които, както аз обичам да казвам, са много твой тип, защото когато станеш ти на 100 години, ще си такава весела и бодра столетница, като много от героините вътре, но има и такива, чието истории са истински. Всъщност това са документални разкази. Абсолютно. Аз никога не съм възнамерявала да пиша книга и не смятах, че в това време, в което всеки може всичко, всеки може да е режисьор, всеки може да е оператор с тези камери, с тези телефони. Не, всеки не може, но всеки може да се напише режисьор си или мисли, оператор. Че може да бъде всичко и всеки вече се пише и писател. Не, аз продължавам да бъда журналист, продължавам да издирвам тези специални за мен хора, но 38 от 100-те ми срещи попаднаха в книгата Нека да покажем и корицата и заглавието. Столетниците, благословия или Орисия, което е доста всъщност хамлетовски въпрос. Ти в крайна сметка, като теглиш чертата на тези колко 32 ли каза истории? 38 истории. 38. Намери ли отговор на въпроса? Благословия или Орисия? Имам го отговора и той е категоричен. Но ще ми позволиш да не го споделя с теб, защото читателя трябва да намери своя отговор вътре. Както ти споменах, ще има столетници, от които истински ще се смеете и с които, ако зрителите ги срещнат, съм сигурна, че ще пият мента и ракийка, ще си правят зеленце с лук и ще се забавляват така, сякаш не са на 100, а са на 50, 60 или много по-малко години. Има и такива, които ще предизвикат сълзи. Да, аз лично съм се убеждавала в това наведнъж, когато съм присъствала на снимки. Писането на книгата всъщност ти отне цяло лято, че и повече. Кажи ми, докато я пишеше, кои спомени беше щастлива отново да преживееш и кои спомени не искаше да ти се връщат отново? Писах книгата 10 години. Имаме 100 столетника. И си мислех, че имам написани истории, защото ти знаеш, че правейки монтажа за предаването, в много голяма част историята е събрана, написана е. И аз си мислех, че имам историите почти готови. Оказва се, че работата за книга изисква съвсем друг тип дисциплина, съвсем друг тип съсредоточаване. И когато дойде карантината, си мислех, че ето сега е времето, може би, да седна да събера всички тези истории, да направя книгата. Точно тогава обаче, както винаги се случва в моя живот или всичко или нищо, дойде и поканата от Пита и БНТ да стана водеща на формата, когато той беше ежедневен. Съответно, това отне твърде голяма част от времето ми и не можах да седна да пиша книгата март, когато възнамерявах да я започна. Затова използвах лятото и това е един от най-усърдните ми лета и толкова много труд не съм очаквала, че ще отнеме една книга и труда. Впрочем, продължава на целия екип, благодаря на издателство Книгомания, което в период на карантина, в период, когато моловете затвориха и книжарниците не работеха, когато не се знаеше, можем ли да
правим събития, за да представим книгата на хората. Ми се довериха и ме поканиха те да бъдат моето издателство. Впрочем, за първи път в този ефир ще кажа, че това не е истинската книга. Това е така наречената кукла. Ето нещо любопитно, което самата аз не знаех, че се прави в книгоиздаването. Това е прототип на книгата. Преди да влезе наистина в печат, автора има възможност да види как тя ще изглежда на гърба. Ето сега аз, когато видях гърба и не ми хареса, и искам да се допълни нещо. Съответно в корицата ще има промени. А вътре в тази кукла, всъщност като всички кукли, е празна. Кои спомени искаше да ти се върнат и кои не искаше да преживяваш отново? Когато седнах да пиша, с такава страст отново изживях всичко, със всеки един от тях, като имаш предвид, че някои от репликите наистина ги знам наизуст. И аз също. И ти също, защото ви ги повтарям непрекъснато. Но ето вчера, например, бях на Витоша и си говорим с братовчетка ми, тя искаше някакъв съвет от мен. Аз си казах, аз не мога да ти дам съвет, но ето ще ти кажа какво казва баба Ханя в този случай. Живей, моето момиче, живей! Това какво ще кажат хората няма никакво значение. Ти живей така, както на теб ти е хубаво да живееш. Така че много често си използвам целите... И малко целите... ще идеш. Също малко го е казала баба Ханя. Ето, и винаги малко ще ядеш. И дядо Слави, който от войник не е сменял дупката на колана си. Не мога да се похваля със същото, но понеже вече споменахме любими реплики от столетниците, които продължавам да казвам, че е най-успешната рубрика на Отблизо в 10-годишната му история. Затова предлагам в момента заедно с зрителите и с теб да си припомним едни от любимите ни реплики. Коя сте вие? Аз съм Мира Добрева. Чувала съм за вас. Много хубави работи. Ти ли си Мира Добрева? Аз съм. Най-любимата ми журналистка. Много хубавата Мира. Много хубави прически си правиш. И след тези си млада, както тогава. Аз мисля, че си устарява. Тук вижте, аз съм на младини. Абе, на младини си хубава била, ама сега си много впечатляваща жена, бабо. Браво на тебе, да си ми жива и здрава, да идваш по-честно в бизнес. Баба няма да кажеш, майчичка. Добре ли? Аз не мислим, че съм стара. Аз си мислим, че съм си млада. Душата никога не устарява, нали? Не устарява. Много хубаво викаше баба ми. Сърцето чедо не устарява. То си все едно и също си. И затова като стареш, със сърцето живееш. Лежала съм от много болести. Старата болест е най-лоша. Старостта. От сърце не устарева. Иска ти се, пък немаш сили, немаш, не можеш вече. Питаш ли Господ, защо избра теб, за да даде толкова дълъг живот? Точно на теб. Абе, не знам. Харесвам ба Господ. Отсилен старт, коя сте вие? Да, коя сте вие? Любими кадри от старите ленти, както се казва. И както ти каза, едно е... Нещо по телевизията излъчено, минава и заминава, но написаното черно на бяло носи усещането за вечност. Ти сега, след като вече написа книгата, макар да не е влязла все още в печат, усещаш ли нова отговорност към столетниците, някои от които вече, за съжаление, не са между нас? Че да, така... да, но много се оказа, че са още живи, понеже трябваше да вземем декларации за авторските права от наследниците им и се наложи да се чуем с всички. Да. От тях, повярвай ми, бях наистина изненадана да разбера, че хора на 107, на 108 години могат да ми вдигнат телефона. Наистина е поразяващо. И учените не напразно все още търсят генома на столетниците и опитват да разгадаят каква е тайната на столетията им. Аз също се опитвах през изминалите 10 години да задавам този въпрос на всички, защото всеки за себе си знае каква е, може би, причината. И може би отговора наистина се крие в книгата. Впрочем, да кажа, че тя наистина влиза те първа в печат. Ти имаш привилегията, разбира се, да разбереш най-напред това, което ще кажа. Ще казвам вероятно те първо, но на 2 ноември
тя ще бъде по книжарниците. Ще направим, разбира се, и едно представене, където ще разиграем една томбола и най-впечатляващите реплики на столетниците, част от които чуха сега нашите зрители, ще ги получат под формата на най-неинтересни предмети. На интересни предмети. Това е много хубаво. Учените търсят генома, казваш, на дълголетието. А ти намери ли каква е материята на душата на столетниците? Не бих имала чак такова самочувствие да заявя това, но смея да твърдя, че се научих да общувам с тези специални хора и да напипвам струните в душата им, които толкова дълго време стоят непокътнати, че понякога са ръждясали, тъжни, самотни. Друг път пък са раздрънкани, разакордирани и не звучат така мелодично, както ни се иска. Напипах... Тъжно ли е да живееш само спомените си? Не бих казала. Те спомените, ако са ти смислени, е най-хубавото нещо да живееш с тях. Всъщност, какво лошо има да живеем спомените си? Част от веселите ми столетници са онези, които имат весели спомени и смислени преживявания, дори луди преживявания. Да, аз имам столетници, които казват, да, аз съм пушил, пил съм, по жени съм ходил. Имам една столетница, която казва, да, аз имах много любовници, аз бях обичана жена. Да, всички бабички в квартала ми завиждаха, но аз бях обичана жена. За мен се пишеха стихове. Написала съм, впрочем, всички от техните стихове, които днес не могат да се срещнат и да се чуят вече. Това е рядък документ на времето. Тези хора са живели в 3-4 в България. Имам комунисти, имам царисти, имам дисиденти, имам демократи. Имам хора живели в царска България, царски съпруги на царски офицери. Баба Ханя. Баба Ханя. Много, много, много интересна палитра сме подбрали. Наистина обещава да бъде интересно четиво. Се надявам на обратна връзка. Нека твоите зрители да ни пишат на Фейсбук страницата на предаването, когато държат книгата, дали им е харесала, как им е въздействала и когато направя второ преработено и допълнено издание, какво трябва да поправя. Всичко това е страхотно. Ако искаш сега да направим една изненада тире подарък към нашите зрители и да им покажем един столетник, който досега е неизлъчван и невиждан в български ефир, и предлагам всъщност ти да го представиш сама. Да, снимахме го съвсем наскоро, така че нямаше време да го направя на документален разказ. При едно от пътуванията ни в Родопите наближаваха избори. Аз много исках да се срещна с човек, който е бил кмет на село, участвал многократно в избори. Сега ще ви кажа за него, уважаеми зрители. Знаете, различни са срещите ми с столетниците. При някои усещането не ме подлъгва и още преди да съм ги срещнала, знам, че ще бъде лесно интервю, че ще си говорим и ще ни е много забавно заедно. При други обаче, както споменах и преди малко на Борянка, ми отнема доста време да напипам онази струна, която звънти най-ярко, като спомени и като желание да се разкаже. Ето, батю Митю, както го наричат всички, които го познават, столетникът, с когото ще ви срещна сега, очаквах много повече в онази част от разговора, която се отнасяше за политиката, защото той е бил дългогодишен кмет на село Арда. И още много живо се интересуваше от новини, партии, организации. Обаче, точно там разговорът трудно вървеше, направо скърцаше. Трябваше да мине повече от час в раздумка, която спокойно мога да оприлича на преслушване. Като лекар със слушалки съм понякога и търся да чуя сърцето на всеки столетник, при когото отивам. Не винаги чувам ритъма от първия път, но както стана с батю Митко, обикновено, когато се откаже и си помисли, че няма да стане, тръгва един разговор да няма спиране. Вижте. Пътувахме към Родопите. В село Арда чух живеел 101 годишният Димитър Озунов. Някога бил кмет на селото, но и до днес си има уважението с всички от околността. Батю Митю му викат, нищо че е роден на 30 октомври 1918 година. Все батю си остава за местните хора. Още следи политиката с жив интерес, особено се вълнува от предизборните дебати. Гледа да вечеря преди да започнат предаванията по телевизията, та да може необезпокояван да ги наблюдава и осмисля. Според него, разликата във времето, в което той е бил политик, и това сега, е от земята до небето.
Вие имахте ли някакво усещане, че ще доживеете 100, 101 години? Не, никогаш не съм очаквал, защото съм много трудности съм изпитал. Труден живот. Имахме овце. Имахме... Трябваше да ходя да им да нося обед вечеря на чубанина. И след това още от 10 годишна възраст помагах на овчара да пасем овцете. Отвън на открито, под открито небе спяхме. На билото, на гората горе. Вали гърми там, при овцете. Това беше много трудно за мен. А защо не се връщаше да спиш при майка ти и баща ти в къщата? Защото аз трябва да бъда при овцете. Ще дойдат вълци. И то е далече. Не мога да идвам и да си отивам. Да е горе на гората. А какво ядяхте тогава на билото на планина? Преди всичко хляб и млеко. Нямаше обувки. Обущарите правеха отдолу дървени подметки. Защото нямаше войната, всичко прибираше. Да. А вие по чукарите, студено, мокро. Да, точно така. Лягал съм чист мокър. Цял ден вали дъжд, мокър лягам и сутринта съм почти изсъхнал. Айде, чакам слънцето да нагрее и така почвам, тръгвам с овцете пак да паса. После пак тютюн. После засадяхме тютюн, да. Друга мъка. Аз нося, да. Носех вода, пък и садях. То не е трудно. Абе, не е трудно, седиш на ведре, не е така. Да, трудно. Слънцето прежуля. Да, да. А тютюна го изкупуваха на безценица. Цяла година се занимаваме с тютюн. От начало от засаждане до беритба, до изсушаване и така. Това беше до 44-та година. След това постепенно се подобряваше състоянието, икономиката. Батю Митю смята, че днес живота предлага много улеснения за човечеството, а съвременните технологии спомагат за увеличаване продължителността на живота. Но качеството на този живот, по думите му, много е паднало заради безпаричието и невъзможността на хората да имат това, от което се нуждаят. Безработица. Преди нямаше безработица. Всички хора работиха. Работа имаше. И се премества водите. Ако тук не му хареса, айде отиде на друго място. Ако там му не хареса, пак на друго място отиде. Работа имаше. Най-важно това. Заплащането. Храната беше ефтина. 15 стотинки беше хляба тогава. Този... Да, ма беше и тоталитарен строй, беше комунизъм, беше строй, който ограничава хората. Да. И селва ги. Вижте какво. Имаше, да. Имаше участие. Но те малко хора бяха засегнати от тази работа. Повечето хора не чувстваха това нещо. Работеше спокойно, ходиха. Добре. Вие искате да кажете диктатура. Да, да. Диктатура. Диктатура се отнася за отделни хора. Примерно, някой младеж оставил мустаци, оставил брада. И милицията вика, ако не се обръснеш, ти трябва да си вадиш нов паспорт. Тогава паспорти.
за него е диктатура. Но това са единици хора. Добре, да оставим сега политиката на страна. Да оставим политиката. Сам ли живеете тук? Сам. Сам живее. Дъщерят ми е в Пловдив. Идва жена, която да помага на бай Димитър в поддръжката на хубавата му родопска къща. Арда е село с смесено население – българо-мохамедани и християни. Но бай Митю твърди, че не се делят хората тук и много се погаждат. Без значение с каква вяра е, все ще позвани някой на вратата, та да попита. Как си, бай Митю? Митю, батю Митю, имаш ли нужда от нещо? Най-висшата ценност човешка каква е? Любовта ли е? Уважението на хората ли е? Да. Признанието на обществото ли е? Да. Уважението към хората, честността, да бъдеш честен, да бъдеш искрен. Много ми се иска столетниците, при които ходя, да ми казват я някоя песен, я някое стихотворение от старите. Да. Знаеш ли нещо да ми кажеш? Да. Настана вечерже. Звезди обсипят свода небесен, гора за шуми, Балкана пее хайдучка песен. Това съм запомнил. И аз ще запомня с хубаво срещата с някогашния кмет и сегашен достолепен, столетен господин. Ще запомня кроткия му нрав, добродушната душа и радиото, което беше неговата дружинка през деня. Ще запомня как излизаше на разходка, как си разменеше някоя дума с комшиите и ходеше до близката поща да си вземе витаминките. Пращаше му ги дъщеря му от Пловдив. Следващата неделя в Отблизо очаквайте. Един от най-добрите мажоретни състави у нас – Мистерия. Как е изглеждала традиционната българска сватба в миналото и кои обреди пазим живи и до днес? Разговор с доктор Милена Маринова от БАН. За благородството и предизвикателствата да станеш приемна майка на дете със специални потребности. Вижте трогателната история на Иванка Карчева. Това беше всичко от нас за днес. Сложихме от всичко по-малко. И столетници, и животни, и вдъхновяващи хора. Както споменах по-рано, вече започнахте да ни давате идеи за теми. Главно за рубриката Зооприятели. Но не се ограничавайте, де. Така че ние се надяваме да не спирате с предложенията. Може да ни ги споделяте на Facebook или Instagram страницата ни. И двете сме ги кръстили отблизо, че как иначе. А сега останете с програмата на БНТ. С вас ще се видим отново следващата неделя, точно в 11. Довиждане. Thank you.